Здравейте! На 21 март започва предаването Сутрин с нас на телевизия Загора. В днешното издание, в първа част на предаването, ще говорим с доктор Камелия Харачерова. Тя е управител на белодробния диспансер в Стара Загора, по-съкратено да го кажем. А във втората част ще ни гостува председателя на туристическото дружество Усърнена гора, така че останете с нас. Предаването продължава до 10. Сега започваме този разговор с анонса, че на 24 май е Световният ден за борба с туберкулозата. По този повод в Стара Загора и България по принцип започнаха безплатни прегледи по този повод. В Стара Загора се присъедини към тези безплатни прегледи. Здравейте, доктор Харачерова. Здравейте. Кажете ни, вие ли всъщност организирате тези прегледи в Стара Загора, защото това е част от национална кампания? Точно така. Всяка година в връзка с отбелязване на деня на туберкулозата правим седмица на отворените врати, която тази година е от 20-24 март. Тоест 24 март е световният ден. Инициативата е за цяла България, като съвместно с Рези и Стара Загора осъществяваме тези дни на отворените врати. Какво представляват тези дни, освен че предполагам, че се включват и безплатните прегледи? Какво още? Ами, всъщност те не са по-различни от ежедневието, тъй като аз много държа да подчертая за обществото, че вратите са винаги отворени на нашето лечебно заведение и ние ежедневно работим с диагностика на туберкулоза, т.е. осъществяваме безплатни прегледи и изследвания на всички съмнителни случаи за туберкулоза. Просто тази седмица се набляга повече на кампанията за разясняване на пациентите какво представлява туберкулозата, кои са рисковите групи, какво трябва да наблюдаваме, за да може да не закъсняваме в диагностиката и да не стигаме в тежки случаи. Всеки гражданин е свободен да дойде от 7.30 до 1.30 в нашето лечебно заведение и ще бъде прегледан, ще бъде попълнена анкетна карта и при преценка на лекарят, който преглежда, ще му бъдат направени допълнителни изследвания с цел потвърждаване или отхвърляне на съмнението за туберкулоза. Как всъщност просто пристига без, независимо от това дали е осигурен, здравно осигурен или неосигурен, или как точно ще стане допуска? Да, туберкулозата е едно от заболяванията, които съгласно нашите закони и възприетото от Министерство на здравеопазването, диагностиката и лечението на туберкулозата не са свързани с здравноосигурителния статус на пациента. Тоест, както диагностиката, така и при евентуално доказване на активен случай на туберкулоза, лечението се поема от държавата в лицето на Министерство на здравеопазването и не е необходимо да имаш здравни осигуровки, за да бъдеш лекуван от туберкулоза. Всъщност, какви признаци могат да насочат хората към вас да се възползват от тези прегледи сега? Ами, тъй като най-често средствената форма на туберкулозата е белодробната туберкулоза, то и симптоматиката от страна на белия дроб е най-често срещаната, която насочва за някакъв проблем. Говорим за хронична кашлица в рамките на повече от 3 месеца, отслабване на тегло, нощно изпотяване, кръвохрак, поддържане на така наречената субфибрилна температура, т.е. между 37 и 37,5, задух, естествено анамнеза за контакт с туберкулозно болен, т.е. да знае пациента, че в живота си е контактувал, не е задължително да бъде скорошен контакт, може контакта да е бил преди известно време, години дори назад и при нарушаване на имунитета на организма да се развие туберкулозно заболяване. Така че искам да подчертая, че по-добре е да се, нека това да бъде посланието, по-добре да направим един преглед в повече, отколкото да очакваме да се случат по-тежките последици и развитие на тежка клинична картина и тогава вече да лекуваме в едни по-тежки и за пациента, и за нас обстоятелства.
Какво включва прегледа всъщност? Какво осигурявате? Прегледа включва преглед от специалист пулмолог в лечебното заведение, рентгенография и микробиологично изследване на храчка, ако се потвърдят съмненията от съответния преглед. Сега от Министерството на здравеопазването са пуснали едно пресъобщение, в което се казва, че миналата година, тази отчетна година всъщност, са по-малко случаите. Т.е. има тенденция за намаляване на случаите, на регистрираните случаи в България. Как е при вас? Аз извадих данните за 2021 година. При нас били регистрирани 39 случая на новооткрита туберкулоза, от които 11 случая извън белодробна туберкулоза, а през 2022 година имаме 34 случая на новооткрита туберкулоза, а 2023 година последният ни регистриран случай за тази година на новооткрита е на 8 март и той е деветият случай за тази календарна година, т.е. за първите два месеца може да се каже, че имаме 9 новооткрити случая. Не следвате общата тенденция за намаляване, не може да се прави такъв извод. Да, заради това, защото аз също чух тази статистика, която обявиха, с това драстично намаление на случаите за цялата страна и съответно във връзка с интервюто си направих труда да извадя как стоят нещата в област Стара Загора. Това е нашата статистика. Не мога да кажа, че има драматично намаление на случаите на туберкулоза в никакъв случай при нас. А може ли да кажете каква е успеваемостта в лечението на тези случаи? Както всяко лечение, въпросът е много специфичен. За съжаление, една сериозна част от пациентите постъпват при нас в доста тежко състояние и в напреднала фаза на туберкулоза. За съжаление, в България регистрираме и смъртни случаи от туберкулоза, тогава, когато нещата са напреднали. И заради това беше и моят призив да се обръща внимание на съществуването на тези болни. Тази диагноза съществува и когато пристигнат късно при нас, съответно, борим се с много тежки последици. Да не забравяме, че самото обезбациляване, както ни го наричаме, т.е. даване на отрицателна храчка и изписване на болния и приключване на лечението 6-9 месеца или една година, в зависимост от изискванията и гайдлайните за лечение на туберкулоза, да не забравяме, че туберкулозата оказва изключително пагубно влияние върху белия дроб и пораженията, които има върху белия дроб, те си остават за цял живот. И за съжаление имаме и случаи на рецидиви, т.е. след няколко години пациенти прекарали туберкулоза, един път излекувани, след няколко години се завръщат при нас отново с положителни проби и започваме лечение отново, което пък е още по-трудно и още по-голямо предизвикателство. Така че тук това не е еднократен акт на лечение. Това е един продължителен процес на наблюдение. Пациентите при нас се наблюдават години наред. Можете ли да припомните пак всъщност какви са рисковите фактори? Какво предизвиква туберкулозата днес, 21 век? В учебниците пишеше, че основните рискови фактори при туберкулозата са занижение на имунитет поради някакви хронични заболявания, злоупотреба с алкохол, наркотици, тежки имуносупресивни заболявания, нисък стандарт на живот. Но трябва да ви кажа, че в живия живот не е съвсем така, защото ние диагностицираме и пациенти с туберкулоза, които не отговарят на нито един от тези критерии. Искам да отбележа, че туберкулозата няма възраст. Т.е. има от малички деца до възрастни хора. Т.е. няма връзка с това на колко години си, за да се разболееш от туберкулоза. И заради това, това са основните рискови фактори, но това не е абсолютната истина. И всеки съмнителен случай трябва да бъде изследван.
Да, това е. А в момента имате ли пациенти от туберкулоза? Лекуват ли се при вас? В момента имаме 5 човека от болницата, хоспитализирани с туберкулоза. Във вашия център, да. Да, всъщност ние сме и единствения областен център за лечение и съответно само при нас се хоспитализира туберкулоза. Колко дълго се лекуват пациентите от туберкулоза? Минимум е 2 месеца, но при изследванията и според ситуацията с всеки един пациент се преценя. И ако се налага, а понякога имаме и такива ситуации, удължаваме и след този период. Тоест, колкото по-рано открита, толкова по, както и при всички заболявания. Това важи за всяко заболяване, да. И за цялата медицина. Точно така, да. Добре, да кажем какви са всъщност и един поглед общ така на финала на разговора към останалите ви пациенти. COVID-а вече попремина. COVID-а попремина, да. Сравнително от началото на тази календарна година отчитаме доста сериозен спад на пациентите с COVID. В момента имаме доста осложнения от грип. В момента, тестувайки пациентите и за грип, и за COVID, определено превалира положителните тестове за грип и съответно осложненията вследствие на грипа. Както вирусни пневмонии, така и осложнения при пациенти с хронични белодробни заболявания, като астма и ХОП, които вследствие на вирозата и на вирусната инфекция биват хоспитализирани при нас с осложнения от вирусни заболявания. Има тенденция на задържане към днешния момент на положителни проби за грип, т.е. не можем да кажем към този момент, че грипната вълна е приключила. Може би не е с такъв интензитет, какъвто беше, но се съществува и се хоспитализират осложнения на грипа. И носи сериозни осложнения, очевидно, да. Ами, то е като всяка друга вирусна инфекция. Да, винаги има опции за осложнения. Добре, да напомним на финала на разговора още веднъж кога е възможността за тези прегледи, защото говорим за безплатни прегледи във връзка със Световния ден за борба с туберкулозата. Значи прегледите са в рамките на тази работна седмица от 20 до 24, но отново призовавам всички и колеги, и пациенти във всеки един ден работен между 7.30 и 1.30. Всички съмнителни случаи, които ви притесняват и считате, че може да бъдат туберкулоза, могат да бъдат насочвани при нас. Винаги прегледите за туберкулоза са безплатни, независимо от здравноосигурителния статус на пациентите. Много ви благодаря. Успешна работа ви желая. Благодаря и на вас. Успешен ден. Доктор Камелия Харачарова, управител на белодробния диспансер в Стара Загора, се включи в днешното издание на предаването. Рекламите сега.